Преди две седмици ви разказахме за това как бившия шеф на разузнаването Бриго Аспарухов всъщност е прототип на един от главните герои на филма «Вчера». Филм разказва за учениците от Ловешката езикова гимназия, в която е учил и бившия разузнавач. А тази гимназия е известна и като Люпилнята за шпиони, заради големия брой служители на разузнаването и на контраразузнаването, които си я завършили. Втората част на разговора на Мария Йотова с Бриго Аспарухов, неразказаните истории за разузнаването, следва сега. Тази гимназия е известна като Люпилнята за шпиони. Защо? Ключа трябва да се търси в подготовката, цялостната подготовка, много добра подготовка във всички области, но не само Ловешката гимназия. Изобщо езиковите гимназии бяха мястото, където специалните служби, политиците, бизнеса търсеше такива хора. Добре, да не ви ли вербуваха тук? Не. Не идваха ли хора от службите да си избират... новите попълнения? Ама категорично не. Може да са ни наблюдавали, може да са се интересували, може, но физически контакт изключено. При вас как стана? Аз попаднах в полезрението, може би отдавна, но в трети курс и за първи път представители на разузнаването установиха контакт с мене. Обадиха ми се по телефона, попитаха ти ли си, аз съм. Искаме да разговаряме с тебе. Кои сте вие? Ние сме от едно ведомство, Министерството на външна търговия. Сетихте ли се веднага или не? Кои са? Не. На самата среща казаха кои са. Първото впечатление беше, че не ме водят в заведение или на улицата, в една квартира, апартамент, жилище, което се ползва от специалните служби, но това по-късно го разбирам. И така... около месец след разговора казах да, съгласен съм и една година след това започнах. Защо се съгласихте? Защо искахте да сте разузнавач? Ами защото има тръпка, защото има мислене, защото има решаване на сложни въпроси. На какво ви учиха? Първият урок какъв беше? Първо да знаеш къде си и какво представлява тази институция. Ще не трябва да говориш за тази институция. Ще трябва да си измислиш легенда, къде работиш. Моята легенда беше, че работя в външна търговия, след това преминах във външно министерство. Семейството знаеш ли? Семейството знаеш. В смисъл, колко широк кръг около вас е знаел какво работите в действителност? Баща, майка, брат, съпруга и това е. Когато станах директор на службата на разузнаването, 91-а година, дъщеря ми беше на 16 години, научи от телевизията, видя ми снимката, обажда ми се и казва какво става. Преди това не е ли подозирал? Не. Връщам ви пак в началото. Да. Обучават ви. Колко време? 5-6 години. В чужбина ходихте ли? В Съветския съюз? Да, бил съм там. КГБ ли ви обучаваше? Да. Това не е тайна вече. Може да се говори. Какво ви учиха тогава? Кои бяха враговете? Враговете са тези, които сега са ни приятели. НАТО и всички съюзници на НАТО и членове на НАТО. Всички извън Варшавския договор и социалистическата система. Имаше ли такава идейна обработка или... Не, то се възприемаше априори. Ти живееш в един лагер, който не си избрал сам. Това е нашия противник, това е нашия опонент, това е нашия враг. Действай, дори не се замислиш. Имаше ли неща, които знаехте, че не са правилни и трябваше да вършите? Не, такива неща човек не е имало. Сега чувал съм, че периода след войната е имало такива задачи, някъде до 50-та, 52-та. Какви задачи? Разправа с врага. Идеологическия враг. Лагерите са съществували. Убийства. Най-вероятно и такива неща имало. Ама изобщо това е част от мръсната работа на специалните служби. Ако погледнете и американските, и европейските филми, навсякъде го дават това. На вас налагаше ли ви се да правят да вършите мръсна работа? Никога не съм вършил такава работа. Просто дейността ми в разузнаването не е предполагала
и направлението, в което работех, не е предполагало да вършим мръсна работа. Кое беше направлението? Балканското направление. Ние работехме по балканските страни, по всички, без изключение. Разкажете ми някоя история. Някоя стара история, която може да бъде разказана. Запознах се с един в страната, в която работех, един беше министър по това време, десен по убеждения. Развихме някакви отношения и виждам, че има благосклонно отношение към мен. Аз бях в разузнаването. Търсих отговор на въпроса, защо му ставам симпатичен, защо ме приема, защо се вижда с мен. Нали? Все пак той е министър, говори свободно, дава информация, която за мен е полезна и за България. Ми дойде отговора по-късно, че пак чрез него. Имали са син, който няколко години преди това е загинал при автомобилна катастрофа и който физически е приличал на мен и те в мое лице са развили своето виждане вече за може би нашия син щеше да изглежда по този начин. Нали? И тая връзка беше много благоприятна за мен, за работата ми. Естествено, че се възползвах от това. Получавах добра информация, оценявана добре тук, полезна за България. А защо да е естествено? Един човек има лична трагедия. Вие... защото аз... Нямахте ли усещането, че използвате тази лична трагедия, за да... Не, аз не съм знаел за тази трагедия. Не съм знаел, просто го разбрах по-късно. Много често разузнаването се сблъска с така наречените дезинформатори. Хора, които знаят предварително кой си и на който са му дадени указания да ти дава погрешна информация. Т.е. да те дезинформира. Сблъскал ли сте се с такива хора? Да. Въпросът е дали го усещаш това. Разкажете ми. Дали на време го усещаш. Ами имаше и такива случаи. Спомням си за един, който представи своята племеница, едно впечатляващо момиче, което много бързо и подозрително искаше да се сближи с мен. Започна да ми говори, че кандидатства в Министерството на външните работи, че Чичо и скоро ще я назначи там. Само по себе си това веднага светва черна лампичка в твоята глава. Нали? Точно ведомството, което най-много ни интересува, Министерство на външните работи на една страна, не само това и много други, но това е едно от интересните ведомства. Говорим за чужденка, нали? Чужда. Да. Винаги говорим за чужда държава. Разузнаването работи винаги в чужди държави. И това беше избързването, грешката. Млада, неопитна, не можа да разбере, че подобен анонс веднага буди въпросителни. И какво се случи? Решихме да все пак да продължим, защото ако изведнъж спреш да се обаждаш или да се срещаш, ти пък ставаш подозрителен. И много бързо разкри картите си, знаехме с кого имаме работа и започна едно взаимно лъгане. Колко време играхте играта? Може би година. Отношенията станаха ли емоционални, любовни? Не. Значи в разузнаването емоционалните връзки винаги са проблемни. Защото когато един източник придобиеш на емоционално основа, говорим за противоположния пол, нали? Винаги съществува въпроса, ами ако се върнеш в страната си и те приберат, или се издъниш някъде и те върнат, какво става? Кой ще продължи връзката? Затова избягвам. Има, съществува в разузнаването и това. Тоест не играем си с човешки съдби, а кой ще довърши задачата? Сега играта с човешките съдби съществува. Ако не съществуваше, може би света щеше да изглежда много по-красив. Но какво да се прави? Това е реалността. Има и мръсни похвати, но те са част от играта. Кои са мръсните похвати? Това, за което говорим.
ако не устоиш, ако преминеш границите, след това започва трудностите. Първо не си признаваш пред своето ръководство. Почваш да криеш. Ставаш уязвим. Любовна история с шпионка, да, на друга държава. Чуждото контраразузнаването усеща. Започва да те документира, да те заплашва. И игрите са безкрайни. Е, случвали ли са ви се такива неща? На мен? На мен точно в този вариант не ми се е случвало. Може би съм се умял да се предпазвам от такива неща. Един мой колега попадна на такава дама, по-възрастна от него. Тя прояви малко по-агресивно така отношение. Много бързо искаше да прераст отношенията и в емоционални. Всичко това беше обсъдено в... Е било обсъдено в центъра, както го наричаме, централата на разузнаването. И му се дават указания да използва случая. Той не можа да преодолее психически как може да по-възрастна от него жена, нали, да развие емоционални отношения. Това наложи да бъде подготвен тук за такава, за тази работа. Работиха с него психолози. Само да преведа историята, такива, да преведа, да, историята на по-достъпен език. Той е трябвало да преспи с тази жена, която е била оперативно интересна, само че имал проблем, защото тя била по-възрастна. Еми, доста по-възрастна. И психо. Колко по-възрастна? Еми, 10 години, примерно, малко ли е за един млад човек? И психолози е трябвало да му помогнат как да преодолее тази бариера. Да преодолее, дали, да преодолее точно тази загнездила се в главата му мисъл, че няма да се справи. А как се преодолява такава? Как се преодолява? Имаш една цел, приятелю, цел. Целта е да получиш информация, да стане източник на информация за разузнаването тази жена. Починявайки поведението си на тази цел, забрави другото. Просто се концентрира върху успеха. Тоест, долови радостните нотки в траурния химн. И той не успя да долови радостните нотки явно. Тоест, не можа да се справи, най-общо казано. Разузнавач винаги е удовлетворен, когато е имал източници за информация, придобити, вербовани от него, когато те са продължили да работят и след него, т.е. когато са били със съзнанието, че служат на чуждо разузнаване. Но искам да кажа нещо много важно тук, че наложеното мнение, че разузнаването е работило само на идеологически, от идеологически позиции, привличало на тази основа сътрудници, не е вярно. Как привличахте сътрудници? На материална основа, решително на материална основа. Плащахте? Плащане. Информацията, каквато и да е, тя е стока. Тази стока струва пари. И затова трябва да се купува. Източниците на информация се търсят в ведомствата, които са интересни за нас, за България. Военно министерство, външно министерство, всяка институция на чуждата държава, която ражда и политика. Търсиме хората, които са в затруднено положение. Или има много деца, не може да ги издържа семейството си, или безработни част от семейството не може, и иска да ги учи някъде, не може. Или е болен и трябва да се лекува. И важното е да намериш основата, на която да подходиш към него. Уверявам ви, че всеки работи за пари. Имали сме примери, когато стигат до глезотия такива източници, от искане на пари преминават на скъпоценности, едни безумни такива искания, но... Коя е най-голямата сума, която сте давал за информация? О, не знам. Не знам. Това не се казва. Колко човека сте вербувал? И това не се казва. Добре, да, никога ли не сте имал дилема? Правилно ли е това, което правя? Не може да не сте се съмнявал. Никога не съм чувствал морални огризени, защото не съм правил нищо неморално. И може би, ако се бях сблъскал с неморални действия, ще да си замисля.
А всъщност разузнаването какво представлява? Представлява нищо повече от една... И журналистите търсят информация. И студентите търсят информация. Например, как изпитва преподавателя Хикс. Ми интересува се. Има такива слабости. Влез и говори без да спираш. Защото спреш ли ти задава въпроси? Това какво е? Разузнаване. Има една разлика и тя, че при тези хора, за които говорите, има откритост. При разузнавачите винаги има една прикритост, втори план, недоизказани неща. Прикритостта коя е? Ти си известен на държавата си. Тя седи за тебе. Финансира те. Плаща ти. Единственото, което не трябва да казваш, е, че принадлежиш на разузнаването. Журналисти под прикритие има ли? Ами ето, в този момент той честно ли постъпва спрямо обекта на разследване или нечестно постъпва? Винаги сте бил сигурен, че всичко, което правите, трябва да бъде свършено? Винаги съм бил сигурен, че трябва да се получава информация за всичко. Което не касае личния живот, разбира се. Това съм бил винаги противник. Доносничеството. Онова, за което цялото общество е настръхнало. И затова казвам, ако за 27 години и 8 служба намерите един донос от мен към български гражданин, аз съм готов на всичко. Но те пак са работили за вашата структура. Не, не, нашата структура в разузнаването, доносите не върват. Всички сте били част от държавна сигурност. Да. Ами защото имало държава. Затова сме били държавна сигурност. Сега започва да се лекува обществото от да разграничава двете неща, но дълъг период от време злонамерени хора успяха да внушат и да сложат знак на равенство между доносниците и хората, офицерите от държавна сигурност и от разузнаването включително, което е като че ли беше много тежък период за нас. Е, преглътнахме го, но ние се знаем как. Моля? Това ли е голямата ви болка? Не само на вас, на хората не, като вас. А не, болката е от великото предателство, разкриването на архивите на държавна сигурност. На разузнаването, на военното разузнаване и на така нареченото политическо разузнаване, цивилно разузнаване. Защо трябваше да се прави? За да сме наясно, за да знаем. С кое? Колко агенти чужди е имало в българското разузнаване? Или във военното разузнаване? А какво пречеше? Смени състава на разузнавателните служби. Подмени го. Изгони всички, които мислиш, че са от държавна сигурност. Но дай възможност на тези служби да ползват този архив за интересите на България. Ето това е голямата болка. Дори не болка. Болката от неразбирането на този въпрос е по-силна, отколкото изпитанието, че го правят. В 91-а година ти ставате шеф на разузнаването. 91-а година на 27 август. Помна го, като ден днешен. Какво заварихте? Заварих хора, които се чувстваха в безтегловност. Постоянно задаваха въпроси, какво става, ще останам ли на работа. Сега срещу кого ще работя? Ставаме приятели с доскорошните врагове. Царево. И какво си отговорихте на този въпрос? Сега срещу кого ще работим? Какъв беше отговора? Има глобални заплахи. Една от глобалните заплахи, които ние виждахме и сме автори на това, да предупредим и Царево и всички европейски разузнавателни служби, включително и МИ-6. Войнстващия ислямски фундаментализъм, когато ние познавахме добре, защото българското разузнаване е едно от малкото, което най-добре познава арабския свят. Наблюдавахме всички процеси. Има страхотно подготвени арабисти, които сега плуват в пространството и никой не ги пита за нищо. Добър лъжец ли сте вие? Аз? Не, никога не съм лъгал. Никога не съм лъгал. Никога в работата може си да на разузнавач не сте лъгал? Може да не съм постъпвал съвсем честно и морално с някои, които така са го възприемали, но винаги съм се стрял да бъда да не бъда дволичник в отношението. Е, възможно ли е това да се случи, когато работиш като разузнавач? Възможно ли, защо не е възможно? Разузнавач или шпионин? Разузнавач. Шпионина е
Ето тук е неразбирането. Шпионина е вербования от разузнавач агент, който шпионира. Това е шпион. Как да знаем, когато някой ни лъже? Как да разбереме? По какво? По очите. Очите на лъжеца, освен че носа му пораства, очите изразяват особен блясък. Не те гледа в очите, играят му очите, не може да задържи погледа, навеле погледа. Омръзнало ми от честни хора. Защо? Еми защото всеки казва, че е честен. До края на комбина остава да видите как покана за дискотека завърши в гръцки бардак историята на една отвлечена българка. Миролюба Бенатова представя незнанието като заплаха за националната сигурност. Диляна Попова – смирена, открита и отново в играта.